Радж Капур Филмс Бомбай представя индийския филм Бродяга. Режисьор Радж Капур. Оператор Радху Кармакар. В главните роли Радж Капур, Наргиз, Притвирач, Лиля. Започва доста необичайен ден с това вълнуващо дело. Нима за вас има значение, ще обесят ли някого или няма да го обесят? Не, разбира се. Господин Рагонат. Господин Рагонат е порядъчен човек. Защо ли на този момък му е притрябвало да го убива? Вижте, вижте. Тук ли е господин Рагонат? Тук е господин съдия. Обвиняемият тук ли е? Тук е господин съдия. Кой ще го защитава? Кой ще защитава обвиняемия? Обвиняеми, имате ли защитник? Тогава ще ви определим защитник. Господин съдия. Аз ще защитавам обвиняемия. Не ми трябва никаква защита. Радж. Разбери, скъпи, никой освен мен не знае истината. Аз ще разкажа за нея пред съда. Обвиняемия Радж, съгласен ли сте? Да. Обещавам да не крия нищо от съда и да говоря само истината. Господин Рагонат, известно ли ви е защо обвиняемият Радж е искал да ви убие? Какви са основанията му за това? Да, известни са ми. Това е ненависта на
родения престъпник към съдията, който в неговите очи е представител на закона. Това е единствената причина ли е според вас? Разбира се. Ние нямаме нищо общо един с друг. Господин съдия, нямам повече въпроси. В такъв случай давам думата на защитата. Учителю, вие често ми казвахте, че пред правосъдието никой не би трябвало да си криви душата. И сега се надявам да ми простите, ако това, което ще разкажа тук, ви причини болка. Това е първата ми реч в съда. Дайте ми благословията си. Нарекохте обвиняемия непоправим. Какво означава това? Моля ви да обясните. Според мен няма нищо за обяснение. Подсъдимият по рождение си е бродяга. Взел е престъпните наклонности от родителите си. Кажете, вие имате ли деца? Не. Но това няма отношение към делото. Има отношение. Моля ви да си спомните. Може би някога сте имали деца? Не. И повтарям, че това няма отношение. Имам още един въпрос към вас. Кога, как и защо сте прогонили от къщи съпругата си? Господин съдия, длъжен ли съм да отговарям на такива въпроси? Уважаеми защитнико, задавайте въпроси, които се отнасят непосредствено към делото. Ние сме длъжни да установим извършено ли е престъпление и ако да, поради каква причина? Не мога да слушам това. Престанете! Сам ще го кажа. Аз съм убиец. Аз исках да го убия. Тихо, тихо! Продължавайте, моля. Господин съдя, както виждате, обвиняемият не отрича факта на покушението. Сега, всъщност, важният въпрос е, защо го е направил? Причината е по-сложна, отколкото изглежда на пръв поглед, и аз се надявам, че ще мога да я разкрия пред вас, но господин Рагунат е длъжен да отговори на въпроса ми. Продължавайте. Повтарям въпроса си. Разкажете на уважаемия съд, кога, как и защо изгонихте жена си от вкъщи? Да си спомниш миналото е тежко, но сега това е необходимо. Отговорът ви е важен не само за обвиняемия, но и за вас самия. Много е тежко, разбирам. И все пак разкажете ни. Разкажете, моля ви. Моля ви. Моля ви. Кога? Как и по каква причина изгонихте съпругата си? Кога? Как и защо изгонихте съпругата си? Това се случи преди 24 години в града Лакнао. Тогава се ожених за момичето, което обичах безумно. Тя беше добра и прекрасна и никога не бих се разделил с нея, ако не бяха роднините ми. Те ме принудиха да направя това. Веднъж ние с Лили се връщахме в къщи от Алхабад. Откъде можех да знам тогава, че течението ще отнесе лодката на моя живот към най-дълбокото? Hoshiyar,
जलधार होशियार होशियार गहरी चंचलधार होशियार होशियार सैया तेरी मझधार होशियार होशियार हो हैया हैया हो हैया हैया हो हैया टुकड़ा बह जाता है लोहा डूब के रह जाता है ज्ञानी सोच विचार होशियार होशियार ज्ञानी सोच विचार होशियार होशियार नैया तेरी मझधार होशियार नैया तेरी मझधार होशियार होशियार भैया भैया हो भैया Лиля, за какво мислиш? Защо пеят да внимаваме? Защото казват, че тук е неспокойно. Появили са се някакви бандити. Бандити ли? Да, но не се страхувай. С мен няма от какво да се боиш. Хайде, време е да поспим. Върви. Да те придружи ли? Не, няма нужда. Лиля! Не стреляйте! Ще улучите госпожата! Пуснете ме! Пускайте ме! Негодници, какво искате от мен? Какво съм ви направила? Защо ме доведохте тук? Пуснете ме! Как не ви е срам? Какво искате от мен? Срам? Срамуват се порядъчните хора, а аз съм разбойник. И баща ми, и дядо ми бяха разбойници, само че мен ме направи разбойник твоят мъж, Рагунат. Моят мъж? Кой сте вие? Джага. Разбойникът Джага. Веднъж ме арестуваха. Съдия по делото ми беше Рагунат. Обвиниха ме лъжливо, макар че нямах никаква вина. Да, нямах! Той ми изпрати в затвора само защото бях син на разбойник. Мъжът ти съсипа живота ми и ще си отмъстя за това. Да, ще му отмъстя. Отнесете я. Е, как и тя, дойде ли на себе си? Не, още е в безсъзнание, господарю. Но вие сте похитили двама. Тя е бременна. Ще има дете. Това е страшен грях. Затова ще идеш в ада. По-добре я пусни.
Я виж ти. Съдията ще има дете, значи. Тогава Рагунат ми каза, синът на честния човек винаги ще бъде честен. Както и синът на крадеца, непременно ще стане крадец. Да видим. Ще бъде ли честен човек, синът на Рагунат? Когато дойде на себе си, пусни я да си върви. И така, синът на честния е честен, а синът на крадеца – крадец, естествено. Моите поздравления, господине! Днес да не е празник. Много голям празник, госпожата се върна. Какво каза? Върнала се? Да, днес. Лиля! Къде си, любима? Лиля, Лиля! Ела, бързо, при мен! Лиля! Лиля! Пак съм си у дома. Пак съм с вас. Чак, не ми се вярва. Лиля! Виж, палят лампите. Дай на мен, дай. Сам ще ги запаля. Лилия, кажи ми, как успя да избягаш от тях? Та тези бандити не прощават никому. Нищо не можеше да ми се случи. Любовта ви ме пазеше от всякакви нещастия. Ще ви донеса халата да се преоблечете. Ей сега! Толкова тъгувах по теб, Лиля. Търсих те навсякъде. Вдигнах на крака всички. Лиля. Измъчила си се, бедната ми. Какво щастие, че отново си у дома. Лиля. Но аз няма да оставя това така. Ще разбера името на този бандит. Джага, казва се Джага. Каза, че веднъж сте го осъдили. Джага? Значи е избягал от затвора. Така. Ще обеся този негодник. Само да ми падна в ръцете. Той искаше да ви отмъсти и само вашата любов ни спаси. Може ли да ви попитам? Разбира се. Наистина ли синът на честния е винаги честен? А синът на крадеца непременно става крадец? Да, безусловно. Чакай, защо ме питаш това? Просто така. Скоро ще си имаме един мъничък гостенин, виж. Гостенин? Какво имаш предвид? Той също ще стане съдия, като вас. Е, трябва да побързам. Не ме разбрахте. Трябва да тръгвам. Ще поговорим по-късно. Погледнете това. Харесва ли ви? Много. Много. Над, да не ми се разсърдихте? Аз ли? Да съм сърдит? Само така ти се е сторило. Ще се върна за обяд. Какво носите? Къде са слугите?
Аз съм господарката тук, съпругата на брат ви, а трябва да работя по цял ден. Дайте, аз ще донеса вода. А жена ви си седи като кралица. Това не се търпи. Не и се сърдете, аз си наредих да си почива. Навярно знаете, че тя е в положение. Нали знаете, че тя ще има... Е, да. Да, знам. Ще пръкне на света дявол. Ще го тръсне и ще опозори името ни. Какво говорите? Какво говоря ли? И питаш даже. Само повторих това, което отдавна приказват всички. Тя беше с разбойника, а той е джага. Той е решен да ти отмъсти. Защо повтаряте тези сплетни? Това са думи на зли хора. Ти да не стоиш по-високо от бог Рама. Точно за такъв грях той прогони богинята Сита. Дори тя понесе наказанието си. Стига! Видя ли? Делвата се щупи. Делвата може да се залепи и ще си стане пак същата. Но честа на жена си няма да измъкнеш от огледалото, за да я върнеш. Отговори ми на въпроса, който ти зададох. Никой ли не ти е казал, че жена ти ти изневерява, докато те няма? Ами то цялото село говореше за това, но аз просто не обръщах внимание. Добре, и все пак ти си знал защо тя се държи така. Аз знам само това, че жената е лъжлива по рождение. Какви глупости дрънкаш? Тишина, тишина, тишина. Не се дръж така, Рагунат. Може да провалиш новото си назначение. Знаеш, че трябва да станеш главен съдия в края на годината. Ново назначение? Не. Няма да стана главен съдия. Кой би ми поверил сега такава длъжност? Вече съм опозорен за цял живот. Рагунат. Лиля се държи много странно. Не те ли е срам да вярваш на тази отвратителна клевета? Това е просто нелепо. Не повярвах лесно. Но всички в града само за това говорят. Глупости! Противни дрънканици! Съгласен съм с теб. Иска ми се да вярвам, че е така. Но всички казват друго. Говорят такива страшни думи. Жена ти те опозори. Тя погуби честа ти. И какво смяташ да правиш? Какво ли? Не знам. Да пия. Дайте ми да пия. Нату. Мамо. Помогнете ми. Моля ви, някой да ми помогне. Помогнете ми. Страх ме. Защо няма кой да ми помогне? Рагунат? Чуй ме, Рагунат? И запомни, тя не трябва да ражда тук, в нашата къща. Чули? Да се маха от тук, да върви със страданията си, да изкупи греха си. Да си знаеш, ако не я прогониш, аз ще ви изхвърля и двамата. Сега вече не ме е страх. Но така се изморих. Господи, чухте ли какво каза тя? Иска да ме прогони от тук. Толкова е несправедлива към мен. Говори, че съм опозорена. Но вие най-после си дойдохте и вече никой няма да може да ми стори зло. Но сега съм спокойна. Защо си отивате от мен?
моля ви, останете. Ще стана майка на вашето дете. Нима сте с тях? Съжалете се над мен. Рагонат, не забрави как постъпи бог Рама. Ти трябва да я прогониш. Чули? Защо мълчите? Чуйте ме. Моля ви, чуйте ме. Господи, защо мълчите? Толкова ме е страх. Страх ме. Знаете в какво положение съм сега? Скоро ще стана майка. Съвсем скоро. Майка на вашето дете. Махай се веднага. Чули ме? धरती का कलेजा क्यों न फटा आकाश जुलम सहे भारी झलक दुलारी जुलम सहे भारी झलक दुलारी राम की जानी दुलारी मारी झलक गगन महल का राजा देखो कैसा खेल दिखाए से मोती गंदले जल में सुंदर कमल खिलाए खिलाए सुंदर कमल खिलाए अजब तेरी लीला है गिरधारी अजब तेरी लीला है Поздравления! Прекрасно начало. Синът ви се роди в калта, господин Рагонат. Имате ли представа какво е станало със съпругата ви след като я прогонихте? Не знам. Дори не сте се опитали да разберете. Да. Значи се налага аз да ви разкажа за това. За да избегна още по-големи страдания, вашата абсолютно невинна съпруга е напуснала Лахнау. Била е принудена да се премести в Бомбай. И синът ви е раснал там в нищета и мизерия. Дай ми го! Дай ми го, мое! Не, не, мое! Дай го! Полиция! Бързо изчезвайте! Ти пак ли си тук? Господин сержант! Какво висиш като маймуна на тази ограда? По-добре да ходиш на училище. За да ходя на училище, трябва доста рупи. А моят беден татко няма пари. Така че не ме учи. Рач е още по-беден и все пак учи. Ходи на училище. Майка му работи непрекъснато, за да може момчето и да успее. Момче, друг път. Той си е госпожица.
Мамо, защо винаги ми мажеш косата? Така косата ти винаги ще блести. Но момчетата ме заяждат, викат ми госпожица. И какво от това? Не им обръщай внимание. И най-добре не се занимавай с тях. Ти ходиш на училище, а те по цял ден висят на улицата. Рано или късно ще стигнат до затвора, като бродягите. Бродяги ли? Какви са бродягите? Тези, дето не обичат да работят и все се мъкнат по улиците и пазарите, крадат чуждите вещи и се наливат с вино. Лоши хора са те. И на карти играят. Значи им е забавно. Мамо, и аз ще стана бродяга, като порасна. Какво каза? Да не си посмял да го кажеш пак. Ти няма да бъдеш бродяга, момчето ми. Ти ще станеш съдия. Като баща си. Чуваш ли? Рач! Рач! Виж, сладолед продават на улицата. Иди да си купиш и ти. Какво седиш само в клас? Няма с какво да си купя. Нима не ти дават пари? А пък моят татко ми дава по една рупия всеки ден. Мама няма пари за сладолед. Вземи, изяж този. Не, мама не разрешава да ми дават. Тогава, за да не ти давам аз, можеш ти да си го вземеш. Дивак. Дивак? Не. Слушай, Рач, ще дойдеш ли от дома днес? Днес? Какво е днес? Днес е рожденият ми ден. Непременно да дойдеш. Ще бъде забавно. Ще дойдат всичките ми приятели. Ще танцуваме и ще пеем, колкото си искаме. Честит рожден ден! Честит рожден ден! Заповядай! Благодаря! Много съм щастлива! Благодаря ви на всички! Здравей, Рач! Носиш ли ми подарък? Нямаше с какво да го купя, Рита. Но друг път ще ти донеса подарък. Мислиш, че се подарява само нещо купено от магазина ли? Можеш да ми подариш просто едно цвете. Цвете? Ну вот. Ето. Подарявам ти това цвете. Но не забрави, че някой ден ще ти поднеса скъп истински подарък. Добре. Но и той няма да ми е по-скъп от това цвете. Рита, бързо ела. Баща ти те вика. Идвам. Хайде, Рач. Ела да те запозная с татко. Ти винаги говориш така. А, Рита, ела да поздравиш съдията. Здравейте, господин съдия. Това е Рита? Тази голяма госпожица? Никога нямаше да я позная. Поздравление. И ми извини, но току-що пристигам и не успях да ти взема подарък. Всъщност, знаеш ли какво? Ще ти подаря едно цвете. Ето. Ето това. Благодаря. Не, не, не. Аз ще ти го сложа. Но аз съм закъснял. Някой вече ти е подарил цвете. Още преди. Това цвете ми е подарък от Рач. Татко, запознай се с Рач. С него учим в един клас. Рач? Добър ден. Здравей, момчето ми. Добър ден. Здравей. Господин съдия, когато Рач завърши, също ще стане съдия. Забележително. Още от сега да направиш такъв добър избор на професия. Бащата ли те посъветва така? Как се казва той? Не знам. Ние живеем сами. Мама и аз. Баща ти е починал? Не, не, не е починал. Баща ми е жив, само че... Само че... Ние... Ясно, той не живее с вас. Изоставил ви е. Лош човек е той. Не говорете така за баща ми. Иначе... Иначе... Рач! Рита! И ти му позволяваш да бъде приятел на дъщеря ти. Хайде, Рита, върви. Кажи ми, с какво не ти допадна? На мен момчето ми хареса много. Не мога да те разбера. Та момчето не знае дори името на баща си. А, ето какво било.
Ти още не си се отказвал от нелепата си теория. Как се казваше онзи разбойник? А, Джага. Помня добре речта ти на онзи процес. Само синът на честния човек ще порасне честен, а синът на крадеца ще бъде крадец. Убеден съм в това. Стига, Рагунат, стига! Точно от тук идват нещастията ти. Убеждението ти е предразсъдък. Заради това изгони жена си от вкъщи. Заради него сега си сам, Рагунат. И пак заради това искаш да разбиеш приятелството на двете деца. Я ми кажи, какво лошо ти е направило това момченце? Той не ми е направил нищо. Но съм сигурен, че не случайно майката на момчето крие от него името на баща му. Възможно е той да е бродяга. Може дори да е престъпник. Аз, например, не бих позволил на дъщеря си да дружи с такова момче. Синът на пропаднал баща не може да стане добър човек. Не мога да променя това си мнение. Виж, това е снимка на Рита. Мамо, пак работиш цял ден. А не бива, ти си болна. Не ти разрешавам да работиш повече, чуваш ли? Милият ми. Само, че тогава с теб ще умрем от глад. Аз съм мъжът и ще работя. И отутре няма да ходя на училище. Какво каза? И я повтори какво каза. Така не се говори. Ти трябва да учиш. Иначе никога няма да станеш съдия. Няма да станеш. Милият ми син, ти трябва да учиш, каквото и да ни струва. Мамо, ще уча. Ще уча и ще работя. Обаче вече не искам да стана съдия. Знаеш ли, мамо, в дома на Рита видях един съдия и той хич не ми хареса. Хайде сега, отворете на 20-та страница. Рач? Извинете ме, господин учителю, закъснях малко, но аз сега работя и за това стана. Какво така носиш чантата? Четка! А това е боя за обувки. Много е добра. Так му заради тази боя те изключиха от училище. Какво? Тук вече нямаш работа. Но, господин учителю, аз нося парите. И ако така наредите, няма повече да чисти обувки. Тишина! Значи, няма повече да бъда ученик. А може ли да поговоря с Рита? Да й дам подаръка. Донесъл съм и. Не, не можеш. Рита вече не учи при нас. Замина да живее в друг град. Ей, глупак! Защо ми ритна топчето? Извинявай, просто бързах. Бързал? Няма дай да се разбере. Какво се търкалеш? На ти още един! Моля ви, пуснете ме! Мама е болна! Утре ме набийте пак! Но сега ме пуснете! Мама е болна! Пуснете ме! Значи майка ти е болна! Вижте, и майка му била болна! Бягайте! Джага! Идва Джага! Бягайте! Thank you.
Вставай. Хайде, стани. Ще дойде с мен. Къде? Ставай да вървим. Трябва да станеш такъв като мен. Това беше желанието на баща ти. Познавате моя баща? Да, познавах го. Някога. Отдавна се знаем. Имам стари сметки за уреждане с него. Благодарение на него сега съм такъв, какъвто съм. Аз трябва да работя. Непременно трябва да работя. Какво? Защо? Дайте ми някаква работа, моля ви. Мама е болна. Ще правя всичко. Ще мия съдове. Ще пера. Мога дори носач да стана, а мога и да пиша. Само ми дайте работа. Дайте ми някаква работа. Пале такова. Искаш да работиш? Не си глупав, а умните хора не работят. Но ние нямаме нищо за ядене. Аз трябва да намеря работа. Научи се да крадеш. Да крада? Не. Какво? Говорите, не. Не. Да, да. Ти ще крадеш. Ще крадеш, грабиш и убиваш също като мен. Чуваш ли ме? През целия си живот. Рач. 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 Защо те нямаше толкова дълго? Сигурно си прегладнял. Иди да похапнеш. Да ям ли? Ти си сготвила, мамо? Да, приготвих малко. Още е горещо. За второ има картофи. Всичко е на полицата. Има и паничка супа за теб. Хапвай, милчък. Знам, че си гладен. Намери всичко, нали? Нали ги намери? Да, мамо. Намерих. И картофите, и парчето хляб. Беше много вкусно. Добре си похапнах. Щом си се заситил, донеси ми сега и аз да хапна. Само хляб. Дай ми малко хляб. Ей сега. Сега ще ти донеса хляб. Непременно ще донеса. Да, да. Ти ще крадеш, ще грабиш и ще убиваш. Като мен. Чуваш ли? През целия си живот. Браво! Не те ли е срам да крадеш? Трябва ми хляб. Мама е болна. Хлябът е за нея. Тя е гладна. Заминаваш полицията, малък негоднико! Как се казваш? Името ти? Рач. Името на баща ти? Не го знам. Живеем с мама. А къде живеете? Къде живееш? Няма да кажа. Няма да отговоря. Но някой трябва да поръчителства за теб, иначе ще се озовеш в затвора. Затвора? Къде хукна? Пуснете ме! Мама е болна! Не искам затвора! Мама е болна! Пуснете ме! Така, приятелю. Така, това е само първата крачка. А пътят ще бъде дълъг. Един след друг. Хайде, следващият.
Ей, ти да не полудя! Какво му е смешното? Това какво е според вас? Хляб. Нима? Нима, това е хляб. Да. Не, не може да бъде. Защо? Знаете ли какво става, когато вкъщи няма хляб? Представете си, заради едно такова парченце започнаха всичките ми нещастия. Точно заради едно парче хляб попаднах тук преди 12 години. Я го дай. Ще закусиш на свобода днес. Моля? Днес ти изтече присъдата. Какво? Макар че пак ще се появиш. Ти си от редовните ни гости. Свършил ми е срокът. Ами тогава с Богом, няма да ме видите скоро тук. Напоследък доста се позадържах в хотела ви. Престани да крадеш, ако искаш да се настаниш в друг хотел. Иначе пак ще се видим. Слушам. И ще си намериш някаква работа. Непременно. Малко ми е трудно да ти повярвам. Бог ми е свидетел. गर्दिश में हूँ आसमान का तारा हूँ आवारा हूँ आवारा हूँ या गर्दिश में हूँ आसमान का तारा हूँ आवारा हूँ घर बार नहीं संसार नहीं मुझसे किसी को प्यार नहीं मुझसे किसी को प्यार नहीं उस पार किसी से मिलने का इकरार नहीं मुझसे किसी को प्यार नहीं मुझसे किसी को प्यार नहीं सुनसान नगर अनजान डगर का प्यारा हूँ आवारा हूँ आवारा हूँ गर्दिश में हूँ आसमान का तारा हूँ आवारा हूँ आबाद नहीं बर्बाद सही गाता हूँ खुशी के गीत मगर गाता हूँ खुशी के गीत मगर जख्मों से भरा सीना है मेरा हंसती है मगर ये मस्त नजर दुनिया दुनिया मैं तेरे तीर काया तकदीर कमारा हूँ गर्दिश में हूँ आसमान का तारा हूँ आवारा हूँ आवारा हूँ आवारा हूँ Горе ръцете! Рач! Рач! Най-после се върна, Рач. Как се радвам! И какво? Въртиш бизнес, а? Ти да не си научил английски в затвора. Там се движех в добра среда. Не си струваше да губя време. Все ще ми влезе в работа. Беше ли у вас? Още не. Как е майка ми? Тя мисли, че си заминал по работа. Убедена е, че синът ти има хубава работа при свестен собственик и че сега е в командировка. Така че трябва да си облечен прилично. Ще ти дам пари за това, синко. Я ми кажи, майка ми получи ли моята част от парите? Разбира се, момчето ми. Изпращах и всеки месец. Никаква възвръщаемост. Но пък за теб кесията ми е винаги отворена. Ето виж.
Това ли търсиш? Стори ми се, че си го приготвил за мен. За да имам да ти връщам 50 рупии. Браво, синко. Добре, пипаш. Дори надхвърли очакванията ми. Да. Сега да дойде баща ти да ми каже, че синът на честния човек е винаги честен. Мамо! Рач! Хело, мамо! Миличка моя! Рач! Рач! Я да ти видя, какъв си станал! Скъпи мой, да теб те нямаше почти цяла година. Разкажи ми, къде пътувахте с шефа ти? Къде ли не пътувахме? Едва ли не обиколихме целия свят. Вярно ли? Лондон, Франция, Париж, Нью-Йорк, Америка. Дори на връщане спряхме на Артур Роуд, мамо. Работата ми е импорт-експорт, нали разбираш? Какво значи това? Как? Не знаеш какво е импорт-експорт? Много интересно. Синът ти е такъв виден предприемач, а ти нямаш представа с какво се занимава. Слушай ме сега. Импорт-експорт. Как да ти го обясня? Това е нещата първо от тук на там, а после от там на сам. Разбрали? Само, че по-често се случва от там на сам. Така, значи. Доста е сложно, скъпи. А сега си почини, аз отивам да направя чай. Какво ме гледаш? Ами аз съм крадец. Бродяга и крадец. И престъпник. Защо обърна портрета? Не знам защо. Все едно ме преследва с поглед. Нали казваше, че ти е приятелка от детинство? Интересно, къде ли е сега? Защо не я потърсиш? Защото ме е забравила. Детството свърши отдавна. Е, аз излизам. Ами чаят? Не искам чай, мамо. Ще се видя с един приятел. Колко е пораснал моят рач? Thank you.
Колко носиш? 3500. Делим на половина. Защо ти е тази дреболия? Можеш да заработиш няколко пъти повече. Как? Утре откриват новата банка. Нали разбираш? Не можем да пропуснем официалната церемония. Съвсем лесно ще е. Вече съм направил план. Само трябва да намериш кола. Кола? И то хубава кола. Няма никакъв проблем. Утре в 11. Не закъснявай. Бъди спокоен. Няма проблем. Чудесно. Гордея се с теб, синко. Трябва ни колата. Нали помниш, в 11? Ей, страхотна кола! Кола? Къде? Ето там, видя ли я? У кого е ключът? Навярно в собственичката. Застанала е до входа на магазина. Да вървим. Гледай внимателно. Я не се блъскайте. На какво прилича това? Няма ключ. Какво ще правим? Ще върнем на собственичката. Това пък защо? Познанството ще ни е нужно. Нищо не разбираш ти. Ще спечелим, ако я върнем. Как ще я върнеш? Чантата ми. Къде ми е чантата? Открадна ли самия? Откраднаха ми чантата. Вие не видяхте ли кой го направи? Нали бяхте тук? Направо ми измъкнаха от ръцете. А вие самата не видяхте ли крадеца? Не, иначе бих го хванала. Всъщност, вие... Не бяхте ли вие? Вижте, ето там, ето го. Той е. Дръжте го! Дръжте го! Изпуснахме го. Прескочи стената. Но ще опитам. Хайде, помогнете ми, де. Още малко. Така. Готово. А, тук ли си ти? Сега ще видиш ти. Сега ще видиш. Как не те беше срам да откраднеш чантата? Заслужаваш да те убия. Нати! Нати! Като крадеш, нати сега. Ще си го получиш. Нати! Ето ти. И още веднъж. А така. Да не крадеш друг път. Ето ти. Ще те убия. Ще те смачкам. Да знаеш друг път, като опитваш пак, в полицията ще те заведа. Да знаеш. Там ще те обесят. А! Съпротивляваш се още, така ли, негоднико? Ами добре, ще си получиш още тогава. Ето ти. Нати. Да видим дали пак ще правиш така. Стой! Стой! Ех, каква стана тя? Останах аз, а онзи крадец избяга. Ето, сега си получавате чантичката. Мисля, че нищо не липсва. Само неприятности ви създадох. Ястик. Нищо работа. Радвам се, че му я взех. Много ми е неудобно, че стана така. Наложи се да се биете с този крадец заради моята чанта. Аз ви подозирах. Това не ме изненадва, госпожо. Видът ми е такъв. Дори полицията понякога се обърква. Е, желая ви щастие. Видяхте ли? Как ловко изиграха? Направо забележително. А сега, момчета, на работа.
да се захващаме с колата. Само ме почакайте да се преоблека. Признай си, това момиче ти хареса. Хайде, пошли. Да вървим. Крадец! Дръжте го! Дръжте го! Ей, вие, къде? Ами тук. Тук ли? И защо? Как защо? Защото ме чакат. Тук съм по работа. Госпожата ли ви е повикала? А, да, точно така, повикаме. Значи, вие сте акордьорът. Да, естествено, че съм аз. Точно така, акордьорът съм аз. Там ли е роялът? Няма да е тук я. Разбира се, да вървим. Да разберем за какво става дума. Май попаднах в дома на милионер. Хело, красавице. Какво казахте? А, нищо. Просто казах, че тази дама много ми харесва. Това нещо също не е лошо. Изобщо дори не е лошо. А тази дама... Хайде на работа. Ето го роялът. Ей, че лош роял. Ще ми е приятно да се взема с него. Явиш? Много работа има. Няма да се справя бързо. Трудно си е. Да. Но ще се постарая. Се е раздрънкал там? Това сте вие? Това сте вие. Как се озовахте тук? Вижте къде се търкаля запалката ми. Ами, аз... Какво? Ами... Дойдох, за да ви видя. Само няма да ми се сърдите. Какво говорите? Радвам ви се. Даже сама исках да ви поканя, но нямах адреса ви. И ми беше трудно да го направя. Как успяхте да ме намерите? Моля, какво? Как ме намерихте? Ами, тайна. Бих могъл да кажа обаче, че самата съдба ме доведе тук. Седнете, моля. Благодаря. Цигара?
Огънче? Не, не. Имам си. Госпожо, ето го акордьорът. Какво говориш? Така е, той, за съжаление, ме взе за акордьора. Вие самият го казахте. Добре, добре, някой звъни. Виж кой е. Не разбирам. Как ви е взел за акордьора? Ами, случва се. Видът ми е такъв. Не, господин инспектор, в нашия дом не се крие крадец. Само минутка, сега се връщам. Инспектор? Интересно, защо е дошъл тук? Извинете ме, но току-що беше открадната кола и крадецът побягна някъде насам. Не би ли могъл да се крие в дома ви? Не, тук външни хора няма. Господин инспекторе, това не е точно така. Аз съм външен тук, да не би да търсите мен. Аз дойдох скоро. Не, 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 разбира се, че не. Извинете ме. Заповядайте. Много е красиво тук. Така е. Това е дом на съдия. На съдия? Да. Той е мой настойник. Настойник ли? Значи нещо като стрелочник. Показва ви пътя. Не. Той просто се грижи за мен. След смъртта на баща ми дойдохме в Бомбай, за да мога да продължа учението си. Вижте, и всичко това е собственост на един съдия. Сигурно е забогатял, оправдавайки престъпници. Грешите. Той е много принципен и никога не оправдава виновните. Това ме радва особено много. Не се бойте. Ако някога се провините и той ви съди, просто ме вземете за ваш защитник. Как така? Вас? Ами да, аз съм адвокат. Мислех, че сте още ученичка. Какво говорите? След 2 месеца ще си взема дипломата и ще бъда адвокат. Значи тук живеят адвокат и съдия. Съдът може да започне, обвиняемият също присъства, няма нужда да го търсите, това съм аз. Така ли? И за какво да ви съдят? Ами, аз крада. Бъркам по джобовете, отмъквам пари, предмети, например, дори коли. Това си е професия. Защо се шегувате така? Седнете, моля ви. Не ми ли вярвате? Разбира се, че не. Смятам ви за честен човек. Болшинството хора правят тази грешка. Уважават човека, достоен за презрение. Престъпника, защото той е добре облечен. Нали, разбирате? Никой не би казал, че това е крадец, а бедните, но честни хора смятат за крадци, само защото не могат да си купят дрехи. Те се трудят цял живот, ядат не всеки ден и затова могат дори в затвора да ги вкарат. А богатите, кои са те? Тези почтени господа са крадците, такива като мен. Вие работите в банка на обмяна на валутата, познах ви. Ами, често ми се случва да бъда в банки, така е. И с обмяна на валута също се занимавам, познахте. Видяхте ли? А как се казвате? Как се озовал тук този портрет? На кого е? Мой. Ваш? Да. Правен е отдавна. На рождения ми ден тогава бях малко още. Как се казвате? Рита. Какво има? Рита. Не мога да повярвам. Нима наистина сте вие? Елате с мен, искам да ви покажа нещо. Помните ли този ваш рожден ден? Да вървим. Радж! Рита! Това си ти! Ето, че се срещнахме отново. Променил си се, не те познах. Минаха много години. Но само години, Радж. Мислех за теб.
И те търсих? Наистина ли си ме търсил? Значи не си ме забравил. Ти беше много важна за мен. Така исках да те намеря. Радж. Дойде си господин съдията. Защо закъсняхте толкова? Прекалено много работите, а докторът твърди, че не бива да се преуморявате. Дайте да ви помогна със сакото. Сега ще бъдете преоблечен. Няма проблем, Рита. Как да няма? Сега ще ви донеса халата. Значи не искате да ми кажете къде ви забавиха? Къде ходихте след съда? В колежа имаше лекция и отидох там. А сега не се чувствам добре. Не съм изненадана. Знаете, че докторът ви предписа да спазвате режим, само че вие не го правите. Вечеря се в 7, а сега колко е? Вижте, даже часовникът ви обвинява. Да вървим. Какво става с теб днес? Толкова си весела, оживена, очите ти греят. Да не си намерила някой доклад? Така е. Днес е радостен ден за мен. Срещнах свой приятел. Бих искала да ви запозная с него. Той ще ви хареса. Кой е този твой приятел? С какво се занимава? Къде живее? Кои са родителите му? Радж, приятел от детинство.
Не се бяхме виждали 12 години. И сега се срещнахме отново. 12 години? Хората се променят много. Радж се е променил. Беше мълчалив, а сега само се шегува. Попита го, с какво се занимаваш сега? А той каза, крада. Сигурна ли си, че това е шега? Разбира се. Защо ме питате това? Не случайно. Виждаш ли, това, което ти се струва остроумна шега, може да се окаже самата истина. Видя ли, че е дълбоко? Започна ли да се давя, завличам и теб. Така значи, да не си сам. Сега излизам. Защо още не си облечена? Това пък какво е? Ти не знаеш ли, че порядъчният човек не трябва да зяпа момичето, когато то се преоблича? Не знаеш ли? Не, не го знаех. Порядъчният човек ли? А аз какъв съм? Ти? Ти си дивак. Дивак ли? Няма да ме хванеш. Сега ще видиш ти. Много боли така. Наистина си дивак. Аз ли съм дивак? Точно ти, да. Дивак. Дивак. Дивак? Дивак и бродяга. Да не си ме нарекла друг път така. Никога не казвай тези думи отново. Цял живот ме наричаха бродяга и разбойник. Прекалено дълго страдах от това. Не мислех, че и ти ще ми го кажеш. Прости ми, Радж. Удари ме пак, ако искаш. Хайде. Кого да ударя? Теб? Или себе си? Радж? Радж?
За какво мислиш? Къде си? Там. Ела си тук. Къде? При мен. Защо? Ами така. Ти не поглеждаш към мен. Гледаш луната? Рач. Не. Гледам облака. Защо си тъжен? Защо виждаш тъмни облак вместо луната? Хайде, обясни. На теб мога да кажа всичко. Рита, не сме се виждали 12 години. Така си е. За 12 години много неща се промениха. Същото каза и настойника ми. Обаче според мен не е така. Ще видиш, че приятелството ни си останало същото. Той ти е казал истината, Рита. Та ти не знаеш нищо за мен. Не знаеш с какво се занимавам. Не знаеш кой съм аз? Как живея? Ти съвсем нищо не знаеш. И нищо не искам да узнавам. Знам едно, че ти си ти и аз те обичам. Колко си добра, Рита. И какво дете си само? Ти също си дете. Дивак такъв. Добре тогава, нека да съм такъв. Ето я. Виж. Усмихва се. Скоро рожденият ми ден. Рожденият ти ден? Да. На колко ставаш? На 20? Тихо. Не знаеш ли, че такива въпроси не се задават на момичетата? На 21. Не. Гледат ни. Кой? Луната. चोरी
मैं चोर हूँ काम है चोरी दुनिया में हूँ बदनाम दिल को चुराता आया हूँ मैं यही मेरा काम हो यही मेरा काम आना तू गवाही देने ओ चंदा मैं उनसे प्यार कर लूँगा नजरें तो चार कर लूँगा जो इधर मुँह फेरे ओ चंदा मैं उनसे प्यार कर लूँगा नजरें तो चार कर लूँगा दम भर जो उधर मुँह फेरे Ако направиш още една крачка, лодката ще се обърне. И какво ще направим? Нека се преобръща. Рита! Да? Това сте вие. Не ги искам. Трябва да взимате лекарствата на вечеря. Знам, но са вечеря в 7. И часовникът ми е сърдит. А толкова хубаво ми беше. Каза... Пак този Радж. Не мислете лоши неща за него. Вие въобще не го познавате. Ние... Когато баща ти умираше, не съм забравял как му обещах да те възпитавам. От тогава те смятам за своя дъщеря. Постоянно се грижа за теб. И би трябвало да се интересуваш от моето мнение. Знам го. Знам, че от дете се грижите за мен. Но да ми напомняте това... Thank you.
Джака. Каква приятна среща. Още не си ме забравил. Много любезно от твоя страна. Какво се е случило? Попаднал си в мрежите на любовта. И значи вече няма да си вършиш работата. Грешиш, Джага. Скоро ни очакват интересни неща. Момичето е много богато. Но не бива да бързаме. Трябва да подготвя още някои подробности. Прекрасно. Сега разбирам всичко. Браво, синко! Но знай, ако излъжеш Джага, чакате ето това. Джага. Я ничего... Нищо не искам да узнавам. Знам едно, че ти си ти. И аз те обичам. Но имай предвид. Ако излъжеш Джага, чакате ето това.
दिशा में जिंदा चल रहा हूँ हाय सांस के ये याद के ये तीर चीरते हैं हर बार हर ये न रखना चाहिए मुझको फूल मुझको गीत मुझको प्रीत चाहिए मुझको चाहिए महार मुझको चाहिए महार मुझको चाहिए महार मुझको चाहिए Рита! Рита! Рита!
Анита! Мамо! Спаси ме, мамо! Какво има, Рач? Мамо, не искам да крада. Повече няма да бъда крадец. Обещавам ти, че през целия си живот ще бъда честен. Кълна ти се. Вече никой няма да посмее да ме нарече бандит и крадец. Чуваш ли? За мен ще говорят само, че синът ти е честен човек. Нали ми вярваш, мамо? Колко ми е тежко и колко ме е срам от теб. Да, всичко. Всичко ще бъде различно. Ще видиш. Здрасти! Уволнен си. Ще си получиш сметката в кантората. Какво? Крадци не ми трябват. Махай се от тук. Искам да ви попитам. Ако отказвате работа на крадеца, какво според вас би трябвало да направи той? Да отиде да краде отново, за да не умре от глад ли? Махай се! Рач, Рач, изхвърлиха ли те, а? Хайде, връщай се при нас. Рач, Джагата вика. Ето го отговорът ми. Ако престане да краде, той ще умре от глад. Отрязани са му всички пътища. Ще видя какво ще ми отговори след месец. Нищо, той ще се върне. Ей, ти! Къде? Рита не е ли вкъщи? Забранено ми е да ви пускам вътре. Заповед на господин съдията. Да не ме пускаш? Върви и кажи на Рита, че искам да говоря с нея. Предай, че ще я чакам на улицата. Нищо няма да предавам. Вървете си по пътя. По пътя? Какъв път? Е, приятел. Поседи си с мен. Разкажи ми нещо хубаво. Приличаме си с теб. Нали? И двамата сме сами. И двамата сме бездомни. Бродяги сме. На кого не му трябват пари? Ти си видял малко хубаво, аз също. Макар, че ти си животно, аз съм човек. Човек. Не мога да ти дам нищо. Мога само да те погаля. Ей, не можеш ли да заобиколиш? Не гледаш ли къде вървиш? Млъквай, бродяга, мръсен дивак. Млъквай!
Бродяга, а? Бродяга, значи? Ти вак ли ме нарече? И значи всеки може да ме подритва, а? Акордьор на пиана? Да. За съжаление, слугата ви ме взе за акордьор. अब रात
Рита. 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 Ето. Поканите са готови. Нали утре рожденият ти ден? Изпрати ги на своите приятели. На всички? Приятели ли? Да, на всички, които имат право да се наричат така. Твоят рожден ден. Здравей, Рач! Донеси ли ми подарък? Нямаше с какво да го купя, Рита. Ще ти донеса някой друг път. Смяташ, че можеш да ми подариш само нещо купено ли? Можеш да ми подариш едно цвете. Цвете? Ето. Подарявам ти това цвете. Само не забравяй, че някога ще ти донеса и скъп, истински подарък. Ти се пак дойде. Отдавна го очаквах. Да, в света за теб има само един път. Трябват ми 1000 рупии. 1000. Трябват ми 1000. 1000? И защо съм длъжен да ти давам пари? Ще ти върна парите. Ето. Тя ме е покани. Не знае, че съм крадец. А, ти се смяташ за честен човек. Значи трябва да облечеш приличен костюм и да й купиш подарък. Всичко това го има в магазина. Моля, съвсем лесно е да го купиш. Само трябва да имаш 1000 рупии и готово. Откъде да ги вземеш, те трябва да се заработят. И за това ще се върнеш при мен и както преди ще крадеш и ограбваш. Ще го направиш ли? Не. Не. Няма да крада повече. Никога няма да се върна при теб. Разбрали? А какво ще правиш? Веднъж тръгнала по този път, човек не може да се върне назад. Не го ли разбра? Та на теб на лицето ти е написано, че си крадец. Костюмът няма да те спаси. Ти никога няма да бъдеш честен човек. Разбери, пътят ти е друг. Ти трябва да крадеш. Да грабиш, да убиваш. Това искаше баща ти. Гледайте къде вървите. Заемате толкова много място, че малкият човек няма откъде да мине. Не говорете глупости. Thank you.
Колко си красива днес! Да? Кого чакаш? Да ти го покажа ли? Да. Ето там. Радж? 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 Чаках те. Този подарък е за теб, Рита. Кажи, харесва ли ти? Защо? Защо си похарчил толкова пари? За теб бих дал всичко на света. А това просто го откраднах. Откраднал си го? Да. От звездното небе. Защо, Радж? Дивак. Разбира се. Какъв друг да си? Колко си смешен, Радж. Купил си ми такова скъпо колие, но без кутийка. Сигурно не си знаел или си много бързал, може би. Кутийката... Рита! Ела бързо, господин Рагонат те вика. Сега. За какво се замисли? Искам да те запозная със съдията. Добре. Рита, къде беше? Вече всички се събраха. Простете ми, че ви накарах да ме чакате. Ето, това е подарък за теб. Харесва ли ти? Нищо не разбирам. Един ми подарява красива кутия, но празна. Друг пък скъпо колие, но без кутия. Ой, мама.
Какво направи Рита? Влюбила си се в крадец. Нещо да каже за подаръка му. Нищо няма да кажа. Просто ще отида и ще го върна. Рита. Искам да поговоря с него. Нека дойде тук днес. Моят рач страда много скъпа и му е много тежко. Разберете го. Той има златно сърце и толкова ви обича. Само вие можете да го спасите. Вие също го обичате. Помогнете му, Рита. А къде е сега рач? Не се е прибирал. Не знам къде е сега. Аз ще го намеря. हंसते भी रहे
Рач. Дарита. Полицията също ли е тук? Защо говориш така? Бях при майка ти. Тя ми разказа всичко. Значи сега знаеш всичко. Знаеш какъв съм. Бродяга и крадец. Това съм аз. Какво още искаш? Ние с теб сме приятели, Рач. Мили мой, аз все така те обичам. Обичаш ме? Ти си дъщеря на известен човек, а аз съм просяк, бродяга. Възпитавана си в богат дом, аз растях по затворите. Нямаме нищо общо. Що за приятели сме с теб? Това може да се промени, сигурна съм. Аз ще ти помогна, само захвърли старото, Рач. Трябва да започнеш нов живот и това зависи от теб. Не, Рита. Вече е късно да променя каквото и да било. Как да забравя това, което беше? Изпълват ме мъка и обида. Можеш ли да разбереш това? Колко е страшно? Аз нямах баща. Дори не знам името му. И това стана вината на живота ми. Късно е, Рита. Късно е. Всичко свърши. Защо мълчиш, Рита? Ние трябва да се разделим завинаги. Моят път е друг. Прости ми, аз не съм достоен за теб. Прости ми и ме забрави. Мислих, че имаш и сила, и воля. Повярвай ми, това зависи от самия теб. Искам да забравя миналото, Рита, но е много трудно. Това минало ме преследва. Гонят ме от работа, защото съм бил крадец. Нямам сили да търпя това повече. Нямам повече сили. Ти не си сам, мили мой. С теб сме майка ти и аз. Ние сме с теб. Ти си с мен? С един бродяга? Рач. Аз съм с теб завинаги. Чули? Все ми едно. Какво мислят за теб останалите, любими? Ти си ти. И аз съм твоя. Сега не можеш да не ми повярваш. Вярвам ти. Но ти забравяш клеймото на позора върху мен. Мой Рач, аз ще ти помогна да махнеш това клеймо. Ти ли? Как? Да вървим. Седнете. Името ви? Рач. Само Рач? Да, господин съдия. А името на баща ви? Не го знам. Ясно. А професията ви? Безработен, като хиляди други. А с какво живеете? Какво е финансовото ви състояние? Нямам нищо. Помня, че преди много години вие лъскахте обувки. Да. И имате намерение да се ожените за Рита? Да. Ако вие разрешите. Били сте в затвора неведнъж. Рита, навярно ви е казала, че аз сега... Сте се поправили, така ли? Захвърлили сте заниманието си за известно време. Да. Захвърлих го. Прекрасно. И искате да се ожените за момиче, което ще стане адвокат? Вие издевателствате над мен. Защо го правите? Ние се обичаме. И аз искам да се оженя за нея. Това вече го чух. Ясно ми е.
Седнете. Да бъдем делови. Не ви разбирам. Блестящо сте изиграли играта, сте изтъплели в мрежите си доверчивото момиче. Разбирам защо е било направено. Искам да знам срещу каква сума ще оставите на мира. Смятах себе си за най-лошия човек. Сега обаче виждам, че има и по-лоши от мен. И то много по-лоши. Убедих се в това. Какво е това? Осмеляваш се да ме нагробяваш, бродяга такъв. Как е могло да ти мине през ума, че така лесно ще ти дам Рита за жена? Дори тя никога и за никого да не се омъжи. Да! Чуваш ли ме? Вие смятате, че за Рита ще е по-добре да се омъжи за богаташ? За някакъв си съдия? Така ли? Негодник! Вън от тук! Ще си отида от дома ви, господин съдия. Само преди това искам да ви попитам. Щеш ли да ви бъде леко на душата, ако на моето място беше вашият син и вие му откажете щастието, само защото е беден и с опетнена чест? Радж! Радж, почакай! Радж, Джага те вика! Джага те вика! Той има нужда от теб! Много му трябваш! И той те чака! Отворете! Отворете, по-бързо! Кой е? Отворете! Отворете вратата! По-бързо, хайде! Но кой е? Отворете ми! Кой сте вие? Майко на Радж, нима не ме познахте? Аз съм Джага. Джага? Какъв ужас! Не си ме забравила. Какво искаш? Тихо! Млъкни! Полицията ме гони. Къде е Радж? Веднага се махай от тук. Няма да те търпят тук, чули? Махай се! Така, значи. Някога аз те пуснах. Забрави ли? Мисли какво говориш. Радж е мой ученик. Изправи го на крака, направих човек от него. Ти ли си го направил човек? Заради теб той стана престъпник. Ти го погуби. Бандит и негодник такъв. Ти провали живота на сина ми. Махай се от тук. Веднага се махай. Полиция! Полиция! Мокни. Полиция! Мъквай! Чуваш ли? Мъквай! Джага! Ще се биеш с учителя си!
Рач! Не дайте! Не дайте! Рач! Не! Престани! Престани! Джага! Джага! Отплатихме се за всичко. Полицията! Доведете обвиняемия. Името му? Казва се Радж, господин съдия. Името на баща му? Не го знае. Вероятно няма баща. Тишина! Обвиняем Ирач, незаконно роден. Обвинен сте в убийството на бандита Джага. Къде е адвокатът ви? Отговаряйте, обвиняеми, имате ли защитник? Господа, делото се отлага. Обвиняем Ирач, ние ще ви назначим защитник. Добре познавам закона. Рач е искал да ви защити и затова е убил Джага. Това не е престъпление. Моля ви, да ще спасете го, ако можете. Нужни са ми вашите показания. Те ще помогнат много по делото на Рач. Трябва да дойдете в съда. Добре. Ще дойда. Рагунат! Вижте, вижте! Жената е блъсната от кола. Трябва лекар. Дръпнете колата назад, бързо! Дръпнете я! Радж беше принуден да убие Джага, за да ми спаси живота. Той се защитаваше. Така. Сега подпишете показанията си. Ето тук. Те ще го спасят. Рач трябва да бъде оправдан. Знам. Ще се върна скоро. Мамо! Мамо! Какво ти е, мамо? Съдията Рагунат те уби. Проклет да е! Не говори така, Рач. Толкова зло ми причини той. Ти поне знаеш. Замълчи, Рач. Той ти е баща. Той ми е баща? Какво говориш? Ти болнуваш, мамо. Не, мили мой, това е истината. До сега я криех от теб. Но... сега умирам. Кой освен мен би могъл да ти каже това? Това не може да бъде. Не вярвам. Това е много дълга история, а времето ми е малко. Ще ти дам един предмет. Покажи го на съдията. Той ще разбере кой си ти и ще те освободи. Той не прости на жена си.
но на сина ще прости. Аз знам, Радж. Той ще ти прости. Той, който цял живот измъчваше майка ми. Ние с теб толкова страдахме за него. Не ми трябва прошката му. Той трябва да ни моли за прошка. Ако можех да го видя още веднъж, бих умряла спокойна, момчето ми. Трябва да тръгваме. Довиждане, мамо. Аз тръгвам. С Богом, Радж. Но все пак ще му отмъстя. Не, не, скъпи. Ще му отмъстя за всичко. Не, не бива. Умолявам те. Мамо! Господин съдията е дошъл да ви види. Господин съдията? Кой съдия? Този, по чиято кола попаднахте. Нищо не виждам. Не виждам нищо. Значи, все пак дойдохте при мен. Простете ми. Толкова съм виновен пред вас. Простете ми. Виновен? Да ви простя? Докторе! Мамо! Убиха те! Ти умря! Знам, че той го е направил нарочно, за да скрие своята подлост! Мамо! Господин съдия? Кажете ми, как би могъл да завърши този процес? Чакай, за какво говориш? Говоря за Радж. Ти си полудяла. Не мислиш какво казваш. Умно момиче си. След няколко дни ще станеш адвоката, по-нататък и съдия. Ще работиш в съда. Ще ти се налага да гледаш всевъзможни дела. А ти плачеш като малко дете. Защо говорите така? Той ми е по-скъп от живота. Аз го обичам, разберете. Дали разбирам или не, няма значение. Длъжен съм да приема гледната точка на закона. Но истината е на страната на Радж. И му трябва справедливост. На вас ви е ясно, че той не е виновен в нищо. Прочетете предсмъртните показания на майка му. Добре, сега вече всичко можем да оправдаем. Съгласен съм. Допускам, че случаят е особен, но целият му живот до сега изглежда като дълга верига от най-различни престъпления. Ти си изучила закона? Как можеш да го обичаш? Сърцето ми
не е изучавало закона. Да. Сърцето и законът. Законът и сърцето. Наистина са много различни неща. И трудно се съчетават. Съгласен съм с теб, Рита. За сърцето няма закони. И моето сърце... Не ми пречи, Рита. Сега ще си получите... Рач, хвърли ножа. Избягал си от затвора? Да. За да отмъстя за всичко. Рач. А твоят адвокат почти ме убеди. Едва не се съгласих с него, че този път не си виновен. Дори мислех да те помилвам. От вас не искам нищо. Не искам никакво помилване. Чувате ли? Не ми трябва. Край. Това беше. Ти си страхливец. За да убиеш е нужна смелост. Благодарете на щастливата си звезда. Случайно сте, че не ви убих. Ако сега ти прережа гърлото, всички ще ме оправдаят. Ще признаят, че съм те убил. В законна самозащита. Спрете! Вие сте полудели! Така е. Той не е достоен за това. На бродяга като него му подхожда само въжето. Рач! Рач! Сега знаете целия живот на обвиняемия Рач. Сега знаете защо е тръгнал по пътя на престъпността. Господин съдя, престъпникът не е той, а неговия баща. Той е изгонил невинната си жена на улицата, той е оставил на произвола на съдбата малкия си син, принуден да мизерства, принуден да живее с крадци, мерзавци и бандити. Би ли могъл да израсне честен човек, господин съдя? Господа съдебни заседатели, смятам, че трябва да съдите не Рач, а този, който е виновен за всичко, неговият баща. Господин съдя, позволете ми да отговоря. Предполагам, че уважаемият адвокат, ръководейки се от чувствата си, ни разказа една история, много малко приличаща на истинска. Искам да попитам следното. Как адвокатът ще докаже всичко това? По какъв начин ще докаже това, което говори? В света не съществуват доказателства, които биха ви убедили, ако самият вие не го поискате. Съдя Рагонат, носите доказателствата в сърцето си. Ето тук стои вашият син. Гледайте се в лицето му. Това са вашите черти. Вслушайте се в гласа му. Рач толкова много ви прилича. Нима и сега сърцето ви няма да признае сина си. Законът не може да се съобразява с сърцето. Господин съдя, сърцето също не признава закона. Нямам какво повече да добавя. Обвиняеми Рач, искате ли да кажете нещо? Да. За пръв път в живота си имам право да говоря. Но за това трябваше да стана убиец. Ако ме бяха изслушали по-рано, сега нямаше да бъда тук. Адвокатът ми се опитваше да ме спаси от бесилката. Рита ви разказа целия ми живот. Но вие знаете всичко. Аз съм бродяга и крадец. Лош човек съм. Извършил много престъпления в живота си. Осъдете ме както искате. Имате това право. Но нима, като ме осъдите, ще промените нещо? Ще успеете ли да спестите моята участ на хиляди деца и младежи?
Ще успеете ли да отстраните онова зло, което ги прави престъпници? Гладът и мизерията ме направиха такъв, мъката и униженията. Такива като мен са хиляди. Погледнете в мръсните бедни квартали. Най-много страдат от това децата. Не мислете за мен. Помислете за децата, какво ги очаква, какво бъдеще им предлагате. Помислете. Помислете добре, за да не се окажат на подсъдимата скамейка, като мен и вашите деца. И аз бях безгрижен, като всички тях, сънувах светли сънища. Мама често ми повтаряше: скъпо мое момче, бъди прилежен, непременно учи. Ти ще бъдеш адвокат, а после и съдия, като баща си. Знам какво решение ще вземете. Знам вашата присъда. Сега повече ме интересува друго. Искам да знам какво ще кажете вие, господин Рагонат. Какво ще бъде решението на сърцето ви? Дойдохте при престъпника. Аз съм престъпникът. Дойдох при сина си. Казахте престъпник? Да. За съжаление, законът не може да ме накаже. Но съвестта ми ме наказва. Ти плачеш? Да. Плача. Мисля за направеното от баща ми. Мисля как майка ми цял живот страдаше заради него. За това, което направи той със сина си. И за това, че вече нищо не може да се промени. За това плача. Сине мой. Обвиняемий Радж, следствието потвърди предявеното ви обвинение.
Но имайки предвид казаното от вашия адвокат, съдът реши да смекчи наказанието ви. Съдът ви дава 3 години каторжен труд. Рита, плачеш? Та ти си адвокат. Как ще водиш делата в съда? Лош адвокат съм. Не можах да те спася. Нищо. 3 години ще минат бързо. Ще видиш, че хората ще ме нарекат порядъчен човек. Ще ме уважават. Тогава аз ще мога да уча, Рита. Ти ще ми помагаш. Ще стана адвокат. А после и съдия. Познавам един съдия. Той ми харесва. Непременно ще стана съдия. Тогава ще ме наричаш ли дивак? Да, непременно. Свиждането приключи. Тръгвайте. Вземи. Това е моят подарък. Не съм го откраднал. Мама ми го даде. Носи го съвсем малко. Тук. Радж. Радж. Рита. Чакай ме, Рита. Ще ме чакаш, нали? Радж. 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 Любими мой, разбира се. Ще те чакам. Рита. Ще те чакам, Радж. Ще те чакам. Любима моя. Затворник 308. Килията. Това е за мен. Абад нахи, барбад сахи, гата ху куши ке гит, магар, гата ху куши ке гит, магар. Гледахте индийски игрален филм «Бродяга», подготвен за излъчване от Андата Студио. Ролите озвучиха актьорите Даринка Митова, Анета Генова, Георги Тодоров, Станислав Мишталов, редактор Павлина Михайлова, тон режисьор Михаил Георгиев, техническа обработка Retel Audio Video. Музиката.